Здравейте, аз съм Мръцака и ви каня да се присъедините към моята Discord група. Ето как изглежда тя. Като цяло нищо, кой знае какво, има раздели за музика, разговор, общи разговор, общ чат. Тук има разни раздели за някакви игри и за Fortnite. Така че можете, линк ще има долу в описанието, чакай бе, Содор. Ето го, който е Томи. Содор. Та, ще има линк долу в описанието, да влезете, да се присъедините. Да разцъквате с мен, с други пичове, някои от тези игри, да водим тук разговори, мале да пълним с космата котка. Между другото, скоро време няма да има чисто клипове, както от 5 дена не съм качвал. Ще направя отделен клип за това. Нещо и ще обясня защо. Иначе в този клип само ви казвам, влизайте, линк долу в описанието, присъединявайте се, ще цъкаме, каквото ни падне. Това е. Годи, че гледахте и до скоро. Чао!